Връщаме се у нас с важна информация за студентите. Български и чуждестранни студенти организират дискусионен форум на тема "Идеите, това сме ние". Целта на интересната инициатива е млади, активни хора да вземат ръководни решения, симулирайки дейността на отделни министерства. Форумът ще продължи от 3 до 6 септември в Софийския университет. Още в репортажа на Павел Пенчев. Идеите, това сме ние. Така група студенти от неправителствената организация "Обединени идеи за България" ще провокират гражданската активност сред младежите. Форумът ще събере 140 студенти от страната и чужбина, които ще се разделят на 8 комисии. Всяка комисия ще симулира дейността на конкретно българско министерство. Ние всъщност искаме да покажем, че пред младите българи има не само избора да намерят професионално развитие в чужбина, ами напротив да останат тук и да помогнат и да работят. В конференцията ще вземат участие и експерти, които ще напътстват участниците по време на дискусиите. Някои от имената на гост-лекторите: Нешка Робева, Евдокия Манева, Борис Сандов, Яна Бюрер-Таване, Минчо Коралски. Как убедихте тези хора да ви съдействат? Не беше никак трудно. Предполагам, че просто са харесали инициативата и са оценили възможността и те по някакъв начин да повлияят на младото поколение и да ни помогнат да се развиваме чрез свой опит. Дискусионният форум е финансиран по европейска програма. Акцентът пада върху резултатите, тъй като всяка от комисиите ще осъществи граждански проект в съответната област.